Да. Прочитали. Госпожо, как се казвате? Запрена, Седма Запрена. От Панагюрище сте? От град Панагюрище съм, да. Лявата гърда ви болеше? Да, болеше ма. Имаше бучки? Имах, да. Маститни заключени ми беха. Да. Но сега благодаря на вас. Направихме една процедура? Да, направихме тази процедура и ми изчезна сега. Нямам нищо вече. Нямаш бучки? Нямам бучки и нямам нищо. Не ме боли вече това. Сериозно го казваш? Да, сериозно. Благодаря на вас. Защото хората като го гледат няма да повярват. Че може бучката и така да я махнеш. Аз им казвам всичките, кои са нуждаят нещо и ме гледат и слушат, да дойдат тук при вас. Много ви благодаря.